Той това нещо ще го прави. Е, бати извън. Трябва ли да го снимам всъщност? Снимай. Ако го направи. Ей, я! Дали ми само да се спаем сега? Е, така вече го говорим. Аз си ги пръгна, ти го това е сега. Какво ще става? Да, ще се ставаше много мисля. Да, бе, да. Е, ти като мен. Аз ги заскивам. Не бе, тежко е, аз така три. Не бе, направи ги, да. Ето един човек, който е жълстив колкото мене. Съблече се. Това няма му помогне много, нали знам? Той, който си е жълстив, си остава жълстив. Това става извек. Чакай, аз. Добре, че няма. Добре, че си знае какво трябва да прави от норматива. Няма. Горе, спускуване горе. Едно с мъка. Пак, извън две. Спускуване горе, спускуване долу. 3. Горе, долу. С лежникотуршачката. Получи да правихме... черве. Горе, долу. Като правихме пирамида на... 5. Давай, бе! Да. Ай! Горе, долу. Ние с Антуан Желязков ги правим. 6. Дева копането гадно. Изкара 24. Ама ние ги правиме без да свиш крака. Чакай, да, да си спомняте крака. Ставаше така само. Изле, горе! Още едно, бе. Горе, долу. Много е гадно. Изтласкай се. Изтласкай. Колко са? Хоп, останете ме. Дай, изтласкай. Аре, бе! О, не, нема, свърши нулата. Той ти го прекъсна. Няма.